Съмът си, вие не сте. Аз съм Влогбок, вие не сте. Но пък вие сте с епизод номер 16, много твикат крокодил. И разбира се, хаштаг не дей съмът си, вече загубих бройката. Капнал съм отправяне на клипове, честно. Днес сигурно ще бъде най-кратки от всичките епизоди на Гоцвикът крокодил, защото ще ви покажа най-кратката и лесна рецепта за кетчуп в чаша, което даже се приготвя в микровълнова. И става точно за 90 секунди. Започваме. Продуктите, които ще ви бъдат необходими са: на първо място ще ви трябва една чаша захар, колкото прецените, 2,5 супени лъжици брашно, мъд си преценява на око, може и вие да преценявате на око. Какао, сода за хляб и съвсем, ама съвсем малко олио. Не знам защо се слага. Така просто знам рецептата, ама много малко олио. Много малко олио. Да започваме. Както казах, ужасно е лесно. Направо няма такова лесно нещо. Взимате чашата. Слагате вътре 2,5 супени лъжици брашно. Една чайна лъжица какао. Една щипка сода за хляб. Не гледайте мъци, че слага с лъжичка. Той слага една щипка. Просто я слага с лъжичка. И да кажем една супена лъжица захар. Слагате ужасно малко олио, ама направо... чайте. Достатъчно. Разбърквате това, което сложихте, за да може да... Абе, не знам защо. Това, между другото, се продават и готови такива кекчи в чаша на прах, което просто трябва да му се добави вода или мляко и да се сложи в микровълновата, но това е домашно, което мъци ви показва. Аз сетих се, що трябва да се разбърква, значи гледайте да го разбъркате хубаво, за да може брашното да се смеси с всичко останало, защото иначе се получават едни много гадни бучки накрая от брашно, които няма да ви харесат, докато консумирате кекчето си. Бе, стана всичко да бъде един цвят. Така, преди малко казах, че ще ви трябва вода, обаче аз ще използвам мляко, защото в такива ситуации е по-добре да използвате мляко, отколкото вода. Симфате малко, не мога да ви кажа точно колко, ще пробвам на око. И разбърквате, естествено, ако не стигна млякото, след това ще досипеме. Бъркаме, търсиме хомогенната смес в цялото това нещо. И накрая се получава ето толкова гъста консистенция, което е... напълно окей за това, което ни трябва. Сега това нещо отива в микровълновата за, да кажем, минута и половина на най-високата степен. След като мине времето за печене, не дейте да отваряте веднага вратата на микровълновата, защото от бързата смяна на температурата най-вероятно ще спихне надолу кекчето, така че оставете малко да се уравновесят температурите вътре, в микровълновата и навънка. Нужни са около, да кажем, 10-15 секунди. Така изглежда напълно готовото кекче в чаша. Бихте могли да го захлупите върху някаква малка купичка и да изчакате да изстине и да падне, или да го ядете директно така. Чакайте да ви го разчупа, да видите как отвътре. И както мъци вече спомена, прави се ужасно бързо, ужасно лесно и е много готино. Така че може да го изпробвате, да качите снимката в Facebook, да напишете хаштаг не дей с мъци, като я качите. Или просто тагнете мъци от профила му или страницата. Какво обяснявам, няма значение, не го правете. Вие бяхте с хаштаг не дей с мъци. Ако този клип ви хареса, може да го харесате, може да намерите предишните два клипа тук, може да намерите всички епизоди на Гоцвикът крокодил в канала ми, за който може да се абонирате също така и чао!